на магия е завладяваща романтична история, която разказва за неочаквано наследство и замък в Шотландия, обгърнати в семейни тайни. Главната героиня Луси е изключително успешен адвокат и най-голямата от четири сестри. Тя обича да има контрол над всичко и всички, но нещата се променят, когато среща привлекателния предприемач Лаклан Маклиш. Лаклан е свикнал винаги да получава най-доброто за това, когато му се налага да наеме адвокат, се обръща към кантората, в която работи Луси. Последното нещо Нещо, от което той се нуждае в момента е да бъде разсейван, но от мига, в който я вижда, не може да спре да мисли за нея. Докато двамата пътуват из Шотландия, Париж и Нью Йорк, тя не може да не се запита дали в името на любовта понякога не си заслужава да рискуваш всичко. Книгата Пролетна магия е прекрасен пример за съвременната романтична литература с умело изградени интрига и добре развити герои.